Здравейте от екипа на Autoneeds. Това е най-новия ни подкаст. Не по-много беше. Това е най-новия подкаст, като нямаш други подкасти. И не знам с кова си. Добре. Здравейте от екипа на Autoneeds. Това е нашия аутоподкаст. И днес ще ви представим нашия гост Стефан, или както повечето хора го знаят, Каргай. Здравейте, здравейте. На новото подкаст ще сме. Да, така е, благодарим, че дойде. Моля, аз благодаря за поканата. Моля. Първо искам да те питам, как реши да се занимаваш с YouTube? С YouTube, тя историята по принцип много интересна. Приятелката ми много дълго време ме караше да правя някакви видеа и да ги качвам в YouTube, като нямам абсолютно никакви познания, не си мисля, че сме тръгнали от някъде. Реално просто така седнахме една вечер, то даже беше през деня цялото нещо, бяхме във Враца и се разхождаме. Решихме да седнем на един ресторант и си говориме някакво, сега какво да правиме, какво ще правим с тази кола, какво ще правим с това BMW, да покажем нещо. Те тогава Facebook групите бяха много активни, всички хора се интересуваха по принцип кое как се прави. Тя ви каза, хората ти се кефат в мрежите, реално във Facebook, като споделяш някакви неща, като пишеш някакви теми. И като просто не им покажеш колата вече, какво правиш на нея. Аз реално бях направил много неща до този момент. Реално нямаше много смисъл вече, защото бях на 90% да речем от нещата, където исках да и правя. Но викам, давай сега, все нещо може да и се прави реално. Mm-hmm. И стартирахме така, избрахме си да направим реално първия ни клип да бъде на един от съборите на BMW, където той е за 5-та серия, 5 Generation. Като да може просто един вид като стратегия да фанеш малко по-голям обем хора, тъкмо там да си презентираш и колата, като все едно имаш канал и така нататък. Реално ние си бяхме направили табелки и всичко, отидохме с колата там, обаче клипове няма. Реално аз рекламирам канал, който само съществува създаден някъде без клипове. Ти дори ако тръгнеш от любопитство да търсиш в YouTube, той не ти излиза, защото няма нищо. Да. Реално и бързахме тогава, защото той Филип от бричката беше гост. И така се случи, че аз разказвах за колата, пред неговата камера реално и трябваше да направим възможно най-бързо клипата, да го качим преди него, за да може той пък като покаже колата, защото ми каза, че ще покаже частта с мене в неговия канал, да има нещо, някой от него, ако реши да проверява, да има и общо взето всичко беше много на тъгъдък, много набързо и даже мисля, че беше така и на шега, просто стартирахме нещо и то първият клип е един влог от Пловдив до Крушновските водопади и там какво се е случило. Даже не знам дали имаше и навръщане, но реално това решихме да ни е първия клип. Като аз имах още тогава на идея веднага да показвам някакви неща свързани с E60-то и като цяло с някакви коли. Вече в последствие ми се зародиха другите идеи с по-проектни автомобили. В случая както при него снимахме наскоро, не е така нещо направено, нещо готино, дето може да се покаже, защото обикновено ревю на автомобил няма да е чак толкова интересно и вече го правят, така че няма никакъв смисъл, исках да показваме нещо по-различно. Mm-hmm. Затова реално нещо такова решихме. Хората се кефат на тунинга. Така, че, да, особено в България. Да, така че нека да изпъкнем с нещо друго, а не нещо, което го правят. И взето от на майтап почна всичко при нас. Така. Това е много яко. А как се зареби по автомобилите и как реши именно това да ти е аудиторията, в смисъл, как гай си? То реално изборите ви бяха или да се връщам обратно във фитнеса, да правя някакъв фитнес контент или да правя нещо свързано с коли. В този период и в момента още съм си много по-зарибен към колите и реално то си ми стана вече и начин на живот, някакъв нещо свързано с коли, постоянно да правиш нещо, да снимаш, ходиш на някакви места. Иначе може би като всяко едно дете. Общо взето съм си заребил по колите, баща ми още с първите му коли, имаше на 36-цица си купи на уния години, където е била на няколко години кола. Да, нещо супер якото е било. В последствие после взехме една 60-ка, взехме втората 60-ка, която беше реално моята после в последствие.
И аз реално като тинейджър може би даже не съм се интересувал толкова, може би като дете и после вече откакто взех книжка. Тоест имах такъв период, дето тотално не ме интересуваше. Не знам, може би това е нормално при тинейджерите, нали, имат си някакви такива периоди, интересуват се от други неща. Да, със сигурност то... Добре, те попитам, ти каза, че си започвал канала с 60-то. Това ли ти е първата кола? И 60-то ли ти е първият автомобил? Не, реално. Реално първо си купих Corsa, Opel Corsa 1.2 газ бензин, 45 коня. Силният двигател. Якия мотор, да, големия мотор, малкия данък. Първата кола ми беше Corsa, нали, моя лична да си купа, просто защото трябваше ми е по-малко автомобил, да мога да си карам, да си ходя на работа, да не го мисля, да си бях заделил някакви по-висока сума пари, за да си купа по-хубав автомобил. Винаги съм искал, нали, откакто си купих Corsa-та, си казах, че си купа някакво BMW, реално по-хубаво. То тогава варианти ми бяха или 60-ки, или 90-ки. И така се завъртяха нещата, че малко след това реално баща ми каза, че иска да продава 60-то. Мен ми беше мъчно да се разделям с тази кола. Бях си отделил парите и просто му казах, че нали, за какво да се разделяме с нея, като просто мога аз да ги дам тия пари. Исках да изпитам какво е чувството да дадеш по-голяма сума пари нали, за покупка на автомобил, защото той от него беше тотален отказ да взима пари от мене. Вика, ти нормален си, как ще ти взема пари за колата, нали? Като всеки нормален като човек. Като всеки родител, да. Да, като всеки родител. Но просто аз много настоях това да стане и реално исках да станат нещата така. Парите се въртат в семейството и аз получавам това, където искам аз, така че win-win е общо взето за всички. Да. Значи 60-то е втората кола. 60-то е втората, да. И вече не е и последната, защото доскоро беше последната. Ама там доста финансова грешка беше, честно казвам, това цялото нещо. За 60-то? Да. Типично като BMW, нали, financial mistake е цялото положение, защото те се почват едни безкрай ремонти, някакви правения, някакви чудеси, нали, подобрения и то в крайна сметка за едното нищо, но тогава съм намирал смисъл, защото ме е кефело, така че... Да. Ма то много малко хора като тебе минават от BMW на Mercedes. Да, аз това ще те питам, защо? Голям смак, кой отказва по принцип на Мерцедес? Аз много се изкефих на колата, защото аз съм я карал и преди това, реално съм и снимал 2 пъти с предишния собственик, сме си много близки приятели и просто беше някакво такова по-спонтанно решение, което не мога да кажа, че съжалявам за него, даже напротив, много се кефа, като че ли дойдоха така и други тип хора в нали, в последствие в обкръжение, в канала, което мисля, че за всеки ентусиаст е редно в един момент да смениш марката, да виж какво предлага и друга марка, да... Все пак ние сме запалени по автомобилите, нали? Не е нужно да си строго конкретно на една марка. Би ли се върнал на BMW? О, да, със сигурност. Аз даже допреди да взема реално Мерцедеса, се оглеждах за F10 от щатите да си вкарам. Като може би след Мерцедеса виждам някаква G30, може би или някаква МК. По принцип бих си взел M4, M3, някакво... Дори бих си взел E92 M3, но бих карал и примерно F80, M3, F82 M4, което е много готини колиса. Карал съм... бих си се върнал, бих карал и нещо по-ново по принцип, нали, от BMW-тата, така че... А това означава ли, че реално BMW ти е най-топ марката? Може би марката, където най-много, нали, мога да кажа, че разбирам, доколкото се казва, че разбирам от BMW-та и дето ми е най-близка така и знам какво се случва, защото сега с Мерцедесите, реално аз съм в нищото, там никаква информация не се споделя. И всичко е проба грешка, там се учиш сам, списал това кабелче дали ще стане за там. Сега като смеях реално волана на Мерцедеса, четеш хиляди форуми, човек, за да разбереш едно нещо, в смисъл, което BMW-щите така ще го напишат някъде. Да. Тук е малко по-сложно, но пък поне ми е по-интересно, не се случват веднага нещата, трябва малко по-трудно е. Да, по-трудно е, определено. Но, иначе съм си BMW, мога кажа, че съм си BMW, скефът си мен, няма сега да си крива душата. А от към возия между двете марки? Мерцедес е нали? много пъти повече топ в сравнение с... защото те са на базата на F10, нали, 212-ката,
Дори F10-ката няма такава возия. Но Така е. тук вече си е на въздух, така че гониме по-висок стандарт, може би, примерно возия на седмица. Та за това. Може би да. Та, добре, предполагам, че от Корсата не е толкова, ама от BMW-то какво те научи самото BMW? Там реално всичките тия програми за кодиране, за диагностики, всякакви тънкости, някакви свързани с окачване с мотори, проблеми с мотори, нали, защото те са заимствани от предишни поколения, от също така после бъдещите поколения, па има заимствано от по-старите и реално горе-долу вече знаеш кое как се случва, кое е слабост, кое трябва да се наблегне, някакви силови тунинги, кое как става. Оттам почнах, нали, вече и с по-нови мотори да се интересувам какво трябва да се направи, за да постигнеш еди какво си. И реално всичко, дето знам за BMW-тата, дойде от факта, че имам 60-ката. Да. И затова реално така стекоха обстоятелствата, че едното те научава на другото. И... Реално да, това означава ли, че доста време е била в сервис? По-сервизи. Реално ремонтите бяха бързи. Не е имала някакви сериозни ремонти, то даже мога да кажа, че не е имала и ремонти до такава степен, по-скоро някакви стандартни неща като обслужване, защото да смениш нали, демпфер съединител, да смениш някакви амортисьори, пружини. То си е консуматив, то реално. си е консуматив. Това, че се сменя на 100 000 км вместо на, примерно, не се сменя, за разлика от нещо друго, не значи, че не е консуматив. Все пак с това окачване по нашите пътища... То няма как. Буквално... Да, но просто аз си покарах малко и леко по леко почнах. Бяха изпуснали амортисьорите, викам да, изимаме амортисьори. Тя си беше с HAT пружини. Той си взех само подходящи амортисьори за тия пружини. Оттам после се обариха някакви други неща. Смених демпфер съединител. Оказа се, че има един друг проблем, който от скоростната кутия едно тропане имаше, което се оказа първичен вал. Айде оттам друга кутия, където това мога да кажа, че нали, било ремонт, защото не е толкова често срещано да смениш ръчна кутия особено. Да. То предполагам, че хубавото на E60, че има части навсякъде за него. Много части има, Каквото искаш го има. Болно, това си е направо чиста спекула с цените на E60 и на частите на E60, защото горе-долу парите на части на E60 и като цяло E60-ките вече са колкото да си взимаш примерно части за G30, за F30, за G20, дори самите цени на 60-ките са си. Нека те теглиш чертата накрая, струва ли си? Реално за опита, за всичките спомени, за... Няма кой да те научи, това е така просто или няма да ти бъде толкова интересно сигурност. Аз не съжалявам, че съм ги дал тия пари, реално аз съм си върнал една трета от тях. Но пък съм доволен, наистина. Запознал ме с много хора, дал ми е много неща. Ето, благодарение на 60-то и канала съществува, така че не съжалявам изобщо за това. Пари се изкарват, пари се харчат, така че... Така е, да. Тук идва другия спор. Кое е по-бързо, AMG-то или M-Power? Зависи. По принцип, ако погледнем чисто като времена, BMW-та са много по-бързи. Говорим прави отсечки. M5 са CS, примерно, си държи рекорда за ускорение, но пък интересното нещо е, че примерно GT-то, където снимахме наскоро с Денис, тя пък е по-бърза, AMG GT 63S е по-бързо, отколкото M5 на Nürburgring, така че много зависи, нали, къде мериш нещата, дали е 400 метра, 800 метра или пистово време, като фактори много има. И той шофьора има. Да, зад кормилното устройство е много важно. Много важно, да. Така че много фактори има, наистина, атмосферни условия, трафик на писта, ако искаш, но това си е вечно един такъв спор. Флагмани са на автомобилстроенето, така че винаги си има такива спорове и двете коли мога да кажа, че са много бързи. AMG-тата са много бързи, M5-ците, M3, всичко така нататък си е много бързо. Най-добре да имаш една и от двете. По принцип да, ако имаш пари, бих искал даже да имам от всичките, ама просто не мисля, че има толкова големи гаражи и после да плащаш за страховки за толкова много коли, така че... Бе, гаражи имам, Данъците после... Да, после данъците няма да са приятни. Добре, да се върнем малко на разумните коли. За E60, това забавна история може да ни кажеш нещо, да ще си запомнил с хубаво. Или забавно. С хубаво...
Аз си намирам по принципи дори в лошите, нали, ситуации, където съм имал с него, те не са хиляди. Нали, си намирам някакви такива забавни моменти. Сега точно, например, вижте, не мога да се сетя, може би всъщност има... Бяхме така по магистралата и с едно Ауди се застъпихме по пътя. Гонка си правихме, образно казано. То беше горе-долу порядъка на годините, нали, на E60-то. Колата е дебаджената реално, не се знае какъв мотор е, като го гледаш отстрани, просто изглежда, че е, нали, по-направена такава. Аудито обаче беше с някакъв голям мотор. Беше дизел, сега дали беше тройка дизел или беше нещо по-нагоре, обаче аз така си се застъпих по пътя, изпреварвах си го, той си ме изпреварваше. И вече сме преди София и ни фана някаква катастрофа имаше. И сме колона всичките ленти и седиме вече, сигурно половин час и го гледам това с аудито, се изравнява такъв отясно с мене и ние си седиме, мръднеш 1-2 метра примерно. И той такъв маха ми оттам е така, отдясно на мене, маха ми и аз свалям прозореца, викам, какво става, колега? Какъв мотор е това? И аз викам, 2.5. Да бе, викам, да бе, няма шанс, вика това да е 2.5. Викам, да бе, 192. Добре, и така да се едно, нали, го лъжа. То просто, защото тя като работи на место, работи по-тежко. Явно като си в обороти се чува по-стабилно. Колата вървеше, аз не мога да кажа, че не вървеше за 2.5-ца. Та може би и за това. Реално сме мерили с тройки бензин, така нататък вървеше равно с тройка бензин с колектори, така че... но и някакви ситуации, примерно закъсвах едната вечер, ми умря динамото, бях тук преди Костинброд, реално в нищото е така, просто ме остави и си чаках път на помощ да дойде и един човек, аз го видях, нали, че мина посока се едно Петрохан, гледам се връща, нали, такъв и вика, нали, моля ти помогна с нещо, викаме, за съжаление няма с кого ми помогнеш, човек. Освен ако нямаш, викам, едно динамо, викам за тази кола, където мога да сме в момента за да продължа, викам, то няма как да ми помогнеш, той не е ясно, нали. Викнал ли си път на помощ, нали, много добър човек, такъв, факта, че ме подминаха 50 коли преди това, не го коментирам, но просто човека беше готов, нали, с който може да помогне, веднага нещо свързано с дали имаш вода, дали ти трябва нещо, но дори в такива ситуации пак си намирам някакви позитивни неща, пак забавни и такива неща, да че си помня. Да, това е яко, да. Някъде те оставила колата, за BMW-то не е необичайно, така че... По принцип да, нали знаеш, той има релтани BMW-то отзад на задния прозорец. Да, под ръцете зимата като буташ, така че... Естествено, да. Така че да. Хубави коли са, сега 20 годишни са си, няма как да очакваме, че са безпроблемни. За България това се чисто нов автомобил. Да. Купих си нова стара кола. Да, точно така. Така че нормално. И са си на километри. Сега кое за къде си караме си коли на километри. Които не знам с точно с колко са никога. Да. Винаги има подводни камъни. Те затова и гаранциите са им 100-200 хиляди. Да. И после ние ги взимаме и... После да го мислят българите. Да. И им се радваме. Така че, да, това си нормални неща. Някаква зимна случка случило ли ти с БМВ-то, нещо фрапантно? Чак фрапантно не, аз не съм по тия, нали, да хода нагоре, го парзалям по някакви хижи, по такова, даже тя беше прекалено ниска, за да изкарам зимата някъде да таковам в снега. Реално ситуация тук, където съм имал, даже то беше тая зима, преди го продам, по Петрохана е така, парзаляш си, катериш си нагоре, никакви ядове не съм имал реално с задното предаване. Не знам даже, що ми се плашат толкова. Сега като всеки един зимата съм си парзалял някъде, но по-такива затворени участъци, където няма какво да станеш. Някъде тук там някой къмшик стане, вътре се препотиш. Може би по-такава ситуация беше точно като купихме Корсата деня. И то беше, Корсата като купихме и тогава баща ми дойде до София с БМВ-то. И трябваше да я закараме до Вършец. И аз тогава вика, нали, ти карай БМВ-то, аз не бях карал кола от примерно половин година. Нещо такова, аз тотално съм забравил какво става въпрос. Той вика, аз ще карам Корсата, нали, ако има някакви проблеми, нали, просто мога да такова, да видя какво е като кола. Викам, окей, аз ще карам БМВ-то и аз съм пред него, човек. Обаче то отдолу, той не ми казва, че е валял от дъжд, то го е заледил и го обърнало на сняг. Ние се прибираме вече вечерта. И аз вече гинци нагоре по посока на Петрохан, Монтана.
и влизам в един завой. Ама буквално като Токио дрифт се изнася. В смисъл, върта и колата продължава, ама направо с вратите аз виждам вече баща ми зад мене. Така, в смисъл, ти си буквално такова положение. Изключвам блокажи веднага, включвам някакви блокажи. Тя колата обаче си катери леко нагоре. И то добре, че беше такъв да изкачваш, нали, може да си играеш с гъста. Викам, добре, следващия завой ще го пробвам, защото той има различни, нали, системи, DTC, DSC. Викам, ще го пробвам на едната система, де ти дава малко да играеш с гъста. Там на тотален дрифт влизаш. Добре, че няма други коли в насрещното, защото влизаш директно в него с вратите. Няма какво да стане. И вече качвам се горе на Петрохан. Издрапах догоре по някакъв начин. Аз просто, може би, защото се бях планирал повече какво да правя и да не удара колата, отколкото, нали, че не мога да овладея. Бях се препотил горе, значи сигурно, докато си стигнем до къщата във Вършец, бях свалил сигурно 2 кила. Човек, аз в движение се събличах, бях останал по тениска и бях отворил прозорци. Това говориме декември или януари ли, било страшен студ. Аз вътре тотално съм изключил, само колкото не се пътат прозорците. Постанал съм толкова някакво парно и другото само сваляме на прозорци да ме лъха да се такова. Много се бях планирал тогава, ама аз си не бях карал много време. Да, то се дигнал адреналин. О, много. И то факта, че, нали, колата не беше моя, тогава беше на баща ми, аз знам колко си я цени. Викам, сега пукам някаква канавка, нещо да стане и викам, край. Викам, ще стане много зле, но нямаше, нали, не съм имал като цяло някакви проблеми. Даже после миналата година качвах Петрохан зимата. То от зимата не е. Великден имаше един сняг, така дето стана по-сериозен. С летните гуми, човек. Не знам как го качих. Приятелката ми беше с мене, викам, да знаеш, може да се наложи да слезеш и да буташ. И тя, ама как така? Викаме, ми ето така. Викам, след губи сме и катериме. А пред нас имаше един камион, дето беше аварирал и то затова беше цялото нещо, че аз трябваше да включа на първа. Да. Никво каране, колата се движи на някакви посоки и последствие вече, след като си включих втора, леко си издрапах дори и следните, така че не е страшно толкова да караш кола назадно. Да, бе, то не е страшно, но това следните направо ме очуди. Да, следните аз не мислех, че ще качим Петрохан, аз затова бях готов, защото тя не може да кара ръчка, а иначе тя, нали, BMW-то не го е карала. Иначе не ми беше проблем аз да бутам, примерно, тя да кара, ама тя няма да се оправи, затова реших, че е по-рентабилно тя да бута, аз да карам. Ама, слава богу, нали, не стигнахме до такива неща, нали се смеят хората. Поне това, да, сега в началото на зимата се опитах с шестицата с летните гуми нагоре към Алеко, стигнах горе до Драгалевци. Няма повече. И до там. И до там, 4x4. Не знам, беше някакъв късмет фанахме, явно издрапахме. Да. Но случва се. А сега след Мерцедеса мислил ли си за следващата кола? Рано ми е още, той ми е още много пресен. По принцип ми се иска да взема още една. Заедно с Мерцедеса? Да. Някаква по-такава. Още реално финансово не съм достатъчно окей, защото покупката на Мерцедеса си беше стабилна, мога да кажа. Нали? Сега с всичките неща, където искам да му правя, не е момента за кола. По-скоро даже мислех единия вариант, където може, нали, да стане, да взема по-нова кола, която, нали, да е за приятелката, макар и тя да не шофира толкова, все пак. Но просто в момента са страшно много проекти и страшно много неща, защото трябва да прави Пасата, трябва да прави Мерцедеса и, нали, едновременно, докато ги прави двете, тотално пари няма да останат за покупка на трета, но съм го намислил в някакъв етап, ще си взема още някаква по-нова кола. Сега дали ще е за мене някаква или ще е за нея някаква по-мъничка, по-малък мотор, но просто по-нова кола. Това още вече не съм го решил. По принцип бях се спрял на 36-ца да взема. Нали, отделно, даже докато имах и 60-то, но просто не е изобщо рентабилно да си вземеш 36-ца. Те реално или са по 10 000 лева и са направени, което мен не ми трябваше, от мен ми трябваше за проект тип Stance. Хората не знаят, но реално колата ще да е много ниска, много раздута. Бях си измислил всичко в главата, обаче не мога просто да намеря подходяща кола. За да се случи това нещо, не ми се даваха някакви
да дам 10 000 лева за направена кола, която трябва да разрежа буквално, защото аз Да. трябваше да я разрежа, за да стане това нещо. А пък да взема някоя за 2-3-5 хиляди лева и да я кърпа за още толкова, защото не е излиза. изгнила, пак няма никакъв смисъл, като накрая трябва да отрежеш и просто реших, че няма как да стане това като вариант. Да, този трещица е малко и тъпо вече, то е малко като златото. Да. В смисъл, те само се качват. Да, реално само Това им вече си растат. инвестиция да имаш тръгши. О, да, инвестиция си е да си вземеш така по-старо BMW. Определено. Но те като цяло тройките са винаги били по-скъпите от BMW-тата. И тя сигурно ли са такова, където взимате цената и е така догоре. За дрифтачки. Нормално, особено, ако имаш да. някакъв гараж с такива 30-ци, където са тук годни за движение. И да си им ги пускаш по 3-4 хиляди, а те ще ги купуват да ги чупат, така че... Със сигурност. Инвестиция си е, някои хора си направиха по принцип наистина много пари от 30-ци и от 30-ки, по-редки части и после... Да, купуваш след 10 години, продаваш на 5x. Аз не знам сега дали сте засичали, аз мислих, че е бавка, накрая се оказа вярно. Вейдър седалки за 30-ци, което са, нали, изпълнението от M3, бях пускали по 10 000. Стига бе. Което буквално миналата година се продаваха по 2503, примерно. Да. И изведнъж стана 10. Така от никъде, просто Някой стана го пуска за 10 цената, да. Смисъл, хора почнаха да търсят на по 10 000 седалки, смисъл. Това е лудница за кола на 30 години, която тази седалка ще е късмет, ако има и подгрев даже. Това е скандал. Те от BMW се съмнявам, че си мисли, че са 30 години ще се кара тази кола. Да, Просто не познат балканците. така че, да, определено може да си изкараш много пари, ако си имаш някакви части или по-запазени коли. Така, със сигурност. Старите. Аз иначе искам да те върна. Ти каза, че имаш Пасат. Трябва да го споменам. Той е на приятелката, реално B5 1.9, 131. Най-здравия двигател на света. Да, реално аз бях почнал, спрях, сега пак ще възобновя нещата. Искам да го пипна малко, да го тунинговам, но цялото нещо е с поредицата, де че стане, че тя не знае какво ще ни направи на колата. Аз съм замислил вече, реално знам какво ще ни направя от до. Просто в един момент колата ще изчезне от предблока. Тя няма да знае какво се случва с колата и просто ще се види готова накрая, защото не искам да издавам всичко и тя да си гледа колата всеки ден, като излиза навънка да си я вижда. Просто да я види от един път и да видим тогава реакцията, нали, каква ще е. Няма да правя нещо скандално като такова, просто се поосъжи малко отвънка, някакви добавчици, някакви неща по интериора, му качване, ако щеш, чисто е такива неща, защото наистина здрава кола е. Да, това е много яка идея, сигурно ще гледаме клипа. То си е поредица, така че ще има неща, но трябва да стане напълно готов, да почне да ги пускам. Да. Защото иначе тя ще докопа клипа от някъде. Иска, не иска, нали, ще види. Затова малко по-сложно е за процедурата, нали, да стане. Хем да криеш от нея, хем тя да не вижда процеса, нали, нищо, да не вижда видеа, да не си вижда кола и става малко сложно. Да. Ако не, ти ще силаш ли търчи до мала? Так. Конете, там не искам по принцип много да се такова с пасата, защото не е по принцип най-добрата платформа. Някакъв ремап може би, но не искам нищо повече да правя, някакви турбини, така нататък, защото когато тя си я ползва да в крайна сметка ходи до някакво кафе или до Еконт, смисъл. Не ни трябва пасата на 300 коня да ходи до магазина с него. И няма да е добре за мотора. В крайна сметка колата е здрава, така че не мисля да изкъсявам живота с моите глупави идеи. Така че ще остане сравнително стокна мощност, по-скоро ще е типа на BMW-то, както беше, нали, визуално някакви неща да се променят по него. А тя карала ли ти е Мерцедес? Даваш ли Не, тя и BMW-то не е карала, между другото. Ще дойде един момент, където ще го кара. Тя, нали, вика, аз автоматици не мога да карам, просто не е свикнала. Реално е много лошче, което го дърпаш надолу и колата се движи сама. Така че карала е, просто, нали, като направиш някаква такава промяна, тя не обича да кара чужди коли, за което разбирам, аз също съм на такова мислене. Неудобно ми е просто да карам, защото винаги ако има нещо да се случи при тебе. С моя късмет, така че, нали, я разбирам до някъде,
в крайна сметка при BMW-то бях малко по-притеснен нещо, ако му се случи. Тук като че ли вече малко ми мина това нещо, нали, с притеснението за колата, ама тук това да не стане, тук това да не стане, караш, И какво ламарина стане, е да? Толкова писано, реално ще се щупи. много ясно, да. Проше в тебе. Да, в смисъл няма, ламарини са, боя се прави, ламарини се правят, всичко се прави вече. Реално да сме ние живи, здрави, да при някакви ПТП-та, нали, да не говорим, ако нещо стане, майната му на... Си извинени. На ламарината на колата, всичко може да се оправи, въпросът, нали, хората са окей. Да. Коя ти е най-мечтаната кола? Най-мечтана. По принцип не знам защо, може би от някакви филми от дете, ми се е зародила една такава мечта за Ford Mustang 67-69 година, от тия, които са old school това old school американските коли. Да. Просто muscle car да си е от всякъде. Много ме кефът, много бих искал да имам една такава кола някой ден. Безбожно много пари са. Така е. Бих си реставрирал по принцип, ако имам възможност, ако мога да се докоснеш до някакъв такъв, бих си реставрирал по принцип да си направиш. Те наистина са много яки. Мен много ме кефът, особено точно там изкарват истинския звук на американски мускул. Не ми е мечтата със сигурност някаква нова кола, някаква супер скъпа кола, нали, милионни коли, някакви ламборджините и така нататък. Напълно съм си окей с нещо такова, макар и Мустанга да не е ефтин. Но пак не е някаква екзотична кола или хиперкола, където да си мечтая, даже по-скоро не съм им фен толкова на тях. Да, бих карал, бих се возил, но чак пък да мечтая да си купа такава. Да. По-скоро не. Може би ако е с някакъв атмосферен мотор, голям, V10, V12, нещо е такова, което да е. Нали, хем от по-старото, и като визия ми харесват повече като външен вид и като звук най-вече. Естествено, те са здрави 5 пъти повече от новите. Да. Може би нещо такова. Разнообразно. Разнообразно, да, не държа няма как искам, примерно, BMW 30. Това, че съм имал BMW-та и си харесвам BMW-та, изобщо не значи, че искам, мечтаната ми кола е BMW. Може би за семейна кола, ако искаш да комбинираш семейно с спортно, М5 тогава една си взимаш F90 да речеме, прекрасно, 625 коня, 4x4 система, може да си направиш на 1000 коня, ако искаш. И си имаш нещо здраво и нещо, което ти е седан, реално да може да си кажеш. Реално да е семейна кола, която е 1000 коня. Да, примерно, нали, то си е звучи рентабилно просто. Да, нещо такова. Ама американката според мен е много повече грабва окото. Много, да. Определено. Много по-рядко мога да видиш нещо такова. Нещо напоследък почеха много да се карат, но вече... Карват и много сериозни американски коли, сега гледам някакви, които предполагам дано всъщност ги има на феста. Сега гледах точно, реставрираха, какво беше това, Буик ли беше, Понтяк ли беше нещо огромно на размери, там не знам си колко литра мотор, 7-8 литров мотор, където е, това си е, нали, говорим в България, сервис, който го прави България. Една зелена е, сега не знам кой беше сервис, за кой я правеше, но беше наистина страшна машина. Дано да я видим. Дано има, да. Аз много бих си изкефил да видя нещо old school, е такова, американско. Да, пък ще нещо ново. Да. Да. Тук няма много такива. Няма, със сигурност, проекти не се правят, особено американски проекти няма много. Сега с носа вече на автомобили от щатите е доста по-лесно. Да вкараш вече нещо такова, защото допреди това, ако има някакви една-две в България, които кой знае къде са, където са взимани преди години, е така, кой знае как са вкарвани и седат в някакъв гараж, така че трябва такива неща да има. Така е. Такива проекти. Да те върна малко назад за книжката ти, реално как беше с взимането? Всичко взех от първия път, реално имах притеснения, ако не взема книжката дали ще е на листовките. Не знам, защо там изобщо не ми се учиха листовки. Много беше досадно. Много беше досадно, наистина. Мисля, че всички са били така. Нямах притеснение, че ще ме скъсат на кормона, защото баща ми ме е учил да карам, в смисъл, разбирах как работи колата и преди да почна да карам, карал съм. Значи си карал без книжка? Да. Ма в града? Не.
Тук искам да отбележа, в града не съм карал без книжка, на полигони, някакви поляни, някакви места, където няма какво я вредиш, освен да изтряскаш колата някъде. Да. Не си карал по села и Не, такива главни пътища с други. Не съм... реално всъщност карах един път, ако трябва да бъда честен, точно като си взех изпита. Баща ми, нали, вика, айде сега тук, и то беше, нали, защото намерих една гума, дето спада, и реално то бяха в съвкупност малко от неща. Той вика, ето БМВ-то, нали, давай, пак ме изкара, нали, много извън града, на път, който няма, но си беше път от движението, нали, смисъл, можеше да дойде някаква друга кола. Да. Само тогава беше единствения път. Изкефих се, казах, не искам повече, нека взема книжка да ще карам. И, нали, тогава реално беше първи и последен. То правилно, нали? То, нали знаеш, само в България инструктор ще пита карал ли си преди. Да, точно. Да. Но мисля, че със сигурност тия тук 30 часа, където дават за това, някой човек, който не е карал, са крайно недостатъчни за взимане на книжка. Така че нормално, че хората излизат и да не могат да карат или да се чувстват несигурни като цяло. Не знам, това със сигурност с тия 30 часа няма да си близо до шофьор, нали, адекватен, нормален. Ще знаеш какво се случва горе-долу покрай тебе, но ти трябва 1000 часове, може би, да мога кажеш вече, че си шофьор. Да, така е то. Значи ти си за промените. Да, крайно да, защото взимат се книжки някакви, даже аз всъщност съм съгласен и да се сложи някакъв лимит на конски сили на кола на млад шофьор. Нека, примерно, първата ти една година да не мога да караш кола над 100 коня. Ти ако искаш да се убиеш, по принцип, с 40 коня кола мога да се размажеш, мога да размажеш хора и така нататък. Но да си взел вчера книжка и баща ти да е милионер и да ти купи кола 1000 коня, това е равно на 100% инцидент. В смисъл, рано или късно, даже виждали сме, нали, преди години там, когато беше. Такива неща се случват и, нали, аз се радвам, че не се случиха някакви по-сериозни, някой да е починал, някой да е загинал. После имаше някакви изцепки с някакви поршета. Да, имаше. Взимаш книжка и после летиш с кола, където ти на 1/5 от мощността и не мога да контролираш. Но да, кефът се и дават им бързи коли и стават проблеми. Да, така моята приятелка първото и возене в Порше беше от колонката до изхода на бензиностанцията. Момчето, което я вози, просто я разби в един бус. Така ли? Да. Това беше много известен този случай. Даже не си го спомням това. Тя после отида на работа, те всички викат, това е тая, къде е боса Поршето, тя се е возила. Да. И всички викат тази боса Поршето и седят и я сочат така с пръси и турмозът. Някакви такива неща. Да, крайно малко часове са, крайно малко неща се обясняват на курсовете, нямаш каране на полигони. То още, че вече няма и полигони в България. Да, ти няма къде и няма какво да караш, да. Даже при нас, аз карах, няма забравя, на 30 ноември беше поледица, отмениха и паркирането. В смисъл, някой, ако наистина не мога да паркира и който трябва да го скъсат, той си мина така. Аз нямах проблеми, даже исках да има паркирания и такива неща. На това изпит не имало паркиране. Да, отмениха го, защото беше поледица. В смисъл, имаше шанс да влезеш в парко място някъде и да не мога да излезеш, защото всичко беше в лед просто. Ужас. И в мене в това ми беше изпита и аз съм карал градско с 30-40, не повече. В смисъл, даже затова ми взеха 3 точки, защото съм карал прекалено бавно. През цялото време нямах никакви забележки и така нататък. Единствено на едно место ми каза, нали, аре дай газ, знам, че караш по-бързо по принцип, изпитващия. И аз му казах, тук не мога да дам газ, защото има училище Европа и в този момент за късмет минаха едни деца точно между колите от училище Европа. Дани пътя е така, излизат пред мен и аз директно спирам. Той тръгна ми фаща волана, даже обаче аз бях спрял. И аз само така го поглеждам, нали, той вика, добре, тук, нали, оправдано е това нещо. Затова наистина много такива условия карахме. Аз после си карах нормално, нали, не съм целял да карам като костенурката, да взема изпита. Да. Такова, просто чисто гледна точка, че излиза нещо така, ако караш 50 примерно, натискаш спирачките, тази кола си продължи и какво правим после? Естествено, после винаги ти си виновен. Да. Добре, то има много спорове. Как е по-добре според тебе за млад шофьор? Да кара късно вечер, когато няма много трафик или да кара през деня?
Защото статистиката показва, че най-много катастрофи има през деня. Това е ясно, в смисъл. Но според мен е по-безопасно да караш вечер. По-безопасно е да караш вечер, като няма толкова хора, но ти няма да се научиш така. Ти ако не те пуснат в кюпа така да се сблъскаш с всичко, ти няма да се научиш. Трябва да си някой, който крайно не иска да се научи, да не се научи накрая да кара. Но това е просто, че аз самия, дори като съм карал, идвам тук си взема книжката от София, човек, аз бях с една, сигурно е така, лампа отгоре се виждаше млад шофьор, седемо на лицето ми беше изписано как ме беше страх да карам, нямаше за какво да се притеснявам реално за това цялото нещо. Просто от паниката, факта, че те пускат в най-големия, най-натоварен град да караш сам, баща ми е до мене, нали? Нямаме остави като си взе книжката и наобратно да се прибираме. Но пак има си паника, има си просто страх. От страх се случва това нещо. Те на ден днеска мене щяха ме ударят 10 пъти поне. То е всеки ден така, да. Тук и... Да, така че това се случва постоянно, нали? Крайна сметка... Ма то отначало се и тегаво, аз си спомням, защото се учих на дизел. Да. И аз обаче първата ми кола, тройка 1.6 бензин. Качвам се, супер вдъхновен, сам съм, без бащата. Колата загасва и се чуя, какво става, бе? Аз що не мога да тръгна, половин час не мога. Бащата слиза да ми помага. Едвам тръгвам, стигам до Българията и оттам паника. Да. Нито мога да тръгна 5-6 пъти, отзад ти свирят, това ти свирят на нов шофьор. Много гадно. Да. Много неколегиално. Да. Като има такъв стикер, млад шофьор и че ми да се изгасна и се учиш и те са това не го... Млад шофьор и вътре аз съм виждал и старци на по 70 години. Да, и аз съм виждал. Ето ти може да си вземеш книжката и на 60. Да, може да си купи и колата така. Никой не съобразява млад шофьор или нещо. Освен ако не си отгоре да пише, че си учебен, никой не ти обърне внимание на такива неща. Аз съм виждал и на учебни да свиркат. Бе, има ли и такива за жалост? И тогава става край. В смисъл, както си караш, някой ти бипне отзад и... Да. Няма човек, дето да ми каже, мен ми свиреха, мен ми беше сета. Нали, да не се притеснил нещо, докато се учиш, нали, да шофираш, докато кормуваш. Не, наистина. Добре, какъв съвет би дал сега на младши шофьорите? Ами на младите шофьори със сигурност бих казал, ако имат някаква възможност, някога с баща, с по-голям приятел, с някакъв роднина, като си ходите на село, примерно, където няма такова, просто ако искате да се научите да карайте някъде, където нали, няма да създадете опасности за други хора и така нататък, някъде по-далечено. Тук ще се намери някой паркинг, аз съм виждал даже на паркинги, тук и с големи вериги. По-късно вечерта да речеме или по-такова свечеряване, няма хора. Идват си, нали, баща, майка с дъщерята, примерно, дава ти да кара на самия паркинг, учите да паркира. Такива неща трябва да има. Особено докато се учи, ако в момента, нали, точно си взима шофьорските, виж, че това най-много би помогнало. Факт, на друга кола се учиш, но горе-долу поне разбираш как се случват нещата. Аз си го обяснявам по много лесен начин, по принцип, че като цялостно да караш колата, малко ако може да мислиш логично, горе-долу ще знаеш кое как мога да се случи. Сега реално в някакви най-често се виждат, нали, в някакви паркирания. Ако реално си представиш в главата как трябва да се случи, какво трябва да стане тази кола, как трябва да се изнесе, то ще мога да паркираш. То е ясно, то не е ядрена физика да паркираш, нито да караш кола. Нали, хората като че ли не мислят много, как шофират вече и всичко е така, просто един тунел, ляво отдясно не гледат какво става. Кара там да стигне от точка А до точка Б, дали ще стигне с една предна броня повече или по-малко. Това не е важно. Да, не е важно. Важно е да ровиш телефона. Да, това е най-големият проблем, може би, че телефоните вече, за съжаление, всеки е като зомбиран. Аз се фащам също на моменти, нали, да го правя. То обикновено е с цел да намеря на някой да се обадя. Не е правилно да говориш, докато караш, но просто докато звъннеш да го направиш това нещо, после си говориш през колата, но просто вече си ни е такова забързано ежедневието, където няма какво да стане. То всеки го прави, не мога да кажа някой, че не го прави. По принцип да, лошо, че те не осъзнават, че като си гледат телефона не застрашават само техния живот, а на всички други от тях. Да, най-лошото, нали, ако караш, пишеш, много често ги виждам заставате така на светофари, пишат си, аз това даже не си го позволявам. Даже ако се наложи нещо крайно да направя, то телефона ще ми е отпред над волана
където аз все пак да мога да гледам какво се случва пред мен и отстрани на мене. Нали, говорим в спряло положение, просто да напише. Те застават така, човек се едно ще заспът на волана и пишат долу, скролват си някакви неща. Тотално не е такова, аз не обичам даже като се возя, в смисъл някой като се вози с мен, аз докато шофирам, някой да ми говори, аз да се обръщам даже да го поглеждам. Да. Аз си гледам направо пътя, в смисъл до такава степен съм фокусиран в пътя. Защото има някои хора, почват, обръщат се назад, ти в права линия не мога да държиш, ама се обръщаш и че си говориш това за тебе. Нали? В смисъл, гледай си пътя напред, защото случва се един път точно се обърнах, нещо бях изпуснал и какво бях направил, погледнах точно за една секунда надолу и в следващия момент виждах мантинелата как буквално ще се врежа в нея. То за секунди става. Буквално кършене на волана, добре, че нямаше никакви други хора. Да не се удара в права отсечка, мантинела до мене. Такива неща. Да. А те си карат и си пишат. Да, те наистина нямат проблем. То и аз така един път нещо му водата си изпускам до мене, навеждам се и изведнъж човека пред мене прави обратен на двойно непресечена. Да. И на милиметри. Аз съм виждал супер много да се снимат и това жените. Значи Да. в най-хубавите джипове карат и те се снимат, а не така селфите. Да. Се и аз гледам как колата ти е наляво, как мотото ти е надясно стои и така продължава и кара просто така. Да. Аз по магистралата съм засичал така човек и е наистина много тегаво, много гадно. Не знаеш това човек какво ще направи. Бипкаш, светкаш, надява се да те е чул, да те е видял. Да. Те да отразяват се. Но Те не искат селфи с отразява, 200 просто. Карат си, снимат си. Не е готино това, особено ако не гледаш, ако си снимаш нещо е така и си караш и си гледаш пътя за една снимка, примерно нещо. Да, ама да си правиш някакви селфи, как викаш, нали, да си въртиш горе телефона, да се влезиш и така нататък. Колкото и да са нови колите и да се карат сами. Те и на стари си го правят. Те главно на старите повече даже. Да, Младите И излизат ги правят. за BTV новините. Да, но нали, сега вече тия новите коли, дистроници и следене на маркировки, там само трябва да си държиш и пръст на волана и тя си те движи. По принцип да, макар че с нашите магистрали тия спазване на маркировки не въжи Да, много. не въжи, да. Аз преди като карах една Тесла, тук ми дадоха и не мога да я тествам това автономното, защото то няма маркировка, за тя какво се води. Та обикаляхме да стигнем до някакво место, където се вижда маркировката, както трябва колата да мога да види и да каже, добре, това е лента, на машината. Нали, не сме достигнали чак това ниво. Нека си говорим за това зомбиране. Не знам дали си гледал в щатите, как там най-новата Тесла ти е VR очилата и как просто хората се возят и с VR очила и цъкат нещо, правят така, филми, гледат нещо. Не мога да си го представя това човек. Направо ми е толкова далече от съзнанието. Дори само факта да ходиш по улицата и да си извияр очила или да... Не виждам вариант, освен да играеш някакъв VR в къщи, някаква видеоигра, където да си с някакви очила и да правиш нещо. Това да ходиш по улицата и пък камо ли да шофираш и да си с някакви очила и тук си местиш някакви неща въображаеми пред... Това крайно далече ми от съзнанието. Не мога, даже не искам и да си го мисля, човек, че сме стигнали до такава степен вече на... Че има хора, които го правят. Че има хора, които го правят и че това е новото нормално. Вече, нали, то ще стане, още не е станало напълно, но ще стане. Още тук, предполагам, 10 на години, да се измести така още малко повече поколението и вече всички да си тотално от новото време. Всичко да е свързано дигитално и да се случат някакви такива неща. Не знам, мен тази автономност много ме стресира. Аз не мога да си поверя така живота на някакъв робот. О, да. Аз също. Аз нямам вера даже на темпомат, разбираш. Да. Викам си винаги какво ще стане, ако този темпомат забие и не ми даде да... примерно, той трябва да се изключи, като натисне спирачката. Какво ще стане, ако не се изключи? Да. Има го. Какво правиме тогава? Нали, защото всичко може да стане. Кола е, дано никога не стане на никой, но да даваш газ все едно и да държиш спирачка с 140 по магистралата, да речеме, няма как да се случат нещата добре за колата и може би за тебе, защото... Със сигурност за тебе няма да е добре. Нямам вяра даже на толкова простички неща. Обичам, аз си карам, даже аз затова си бях взел и ръчка, да може аз да си сменям. Да. С Мерцедес се предадох малко и си взех автомата, ама то на тия мотори май няма тръчка за това. Не знам, не съм толкова запознат. Не би трябвало да имат, така че да. Но
Добре, да, малко ми е странно, въобще няма лъжа. Със сигурност, но сега, ръчката си е ръчка. Макар, че примерно от 3 до 6 умирам за един автомат. Да. Като вляза в задръстването, умирам. Много удобно е, точно в час пик, сега няма да лъжа, натискам си спирачката един път малко по-силно, тя си държи на место, Да. си на директна, дете се вика, тук постоянно, иначе нали нещо се случва. Да, слизаш от колата, ляв крак няма. То от така гледна точка наистина за града даже и за дълъг път пак е удобно, защото ти не правиш нищо, ти само държиш волан. Да. Така че това е. Удобно е, но свиквам още да. Свиквам още с него. Какви иновации се надяваш в новите автомобили да има? В новите автомобили, честно казано, искам даже да спрат да правят иновации, ако мога да бъда честен, защото тия двуцилиндрови, едноцилиндрови с хибридни батерии и така нататък не съм им фен изобщо. Мисля, че и много голям процент от хората са фенове на големи мотори, на истински мотори, нали, където са си чист дизел, чист бензин. Нали, може примерно да спреме до хибрид, който си е някаква мъничка батерия, просто ти помага за старт. Някакви такива неща, като караш по-бавно и до ток, но да няма чак такива тук 2 цилиндра, ама с 4 хибридни батерии, ама имаме 1500 коня от тази батерия, тук от мотора двигател има още 200 коня, някакви такива неща, където правят. Просто те не са по-реално икономични тия коли и по-невредни, ако може така да кажем. Да, може би по-икономични са всъщност, да, но не са със сигурност за направата. Не вредят изобщо малко, често казано. То е същото. Даже е по-зле, нали, за да направата. После отделно, че никой не смята и как ще се отървеш ти от тази батерия, от тази кола, защото тя има някакъв живот. Батерията на колата в повечето случаи ще струва 50% от стойността на колата. Да. Така че като си вземеме някаква кола, която е втора употреба и е вече на някакви километри и след още примерно 50 000 км тази батерия умре и трябва да дадеш 20, 30, 40 хиляди лева за батерия. Първо, че трябва да дадеш много пари, най-вероятно са пари, които си дал за колата вече един път и трябва да дадеш още толкова. Второ, че какво се случва с тия батерии, в смисъл къде отиват, как ги разглабят, как се отървават от това. Тия неща хората малко ги пренебрегват, честно казано, и сигурност не е еко. Да, те не мислят за това и всички се брат, аз карам електричка, екологичен съм. Да. Аз се направи тази електричка, много повече вредни неща е вияла земята. Ако толкова, нали, държат, защото има хора, които просто се кефат, има хора, които са като крайни малко на това. Тока е спасението, бензиновите, дизеловите мотори замърсяват, не знам си какво. Всъщност той тока, в крайна сметка, откъде идва този ток? Ние гориме въглища. В смисъл, за да правиш ток, ти гориш нещо, правиш. Нямаме някакви, ние си вкарваме ток от някъде. Тук за направата на енергия не сме най-екологичните също, така че. Да, не сме Никола Тесла, със сигурност. Така че малко се обезмисля това нещо, нали си чак толкова краен, иначе разбирам, готино, защото пуска си един кабел, зарежда си колата, не ходиш по бензиностанция да чакаш. Не е толкова готино, ако се влиза в Парадайс, тия как се редят на Теслите. Да, но защото е безплатно. Безплатно, ще отнеме 6 часа си заредиш колата. Но като не е безплатно, няма да има толкова хора. Тъй като няма толкова рейндж. Ще заредиш днес 6 часа, след 3 дена пак. Да, но за това е много готино, ако имаш някакъв гараж на партерно ниво или някъде, където мога просто да си сложиш зареждачката, някаква къща с двор, пуска си една зареждачка, тогава го разбирам, тогава е много удобно. И зареждаш много ефтино, реално ти е 5 лева на ден, ако искаш мини 30 км. Така че тогава разбирам за икономията, но все пак колко и да икономисаш от една такава кола като това? Риск е според мен. Над 100 000 лева. Кола на тук. Не бих тръгал. Аз бих си направил експеримента, честно казано. За експеримент, да, но ти говоря, ако приема случай, който много пътува. Нямаме представителство реално на, примерно, да речем Теслата. Няма представителство тук. Ако стане нещо, трябва да закараш колата в Гърция, в Румъния или в Унгария, може би. Не знам, някъде трябва да я закараш извън България, да и се случи нещо. Да, със сигурност. Така че, кой ще ти покрие репатрак до Унгария, да речеме, за да си закараш колата и ти после трябва да се върнеш.
нали, да стане нещо, ако Ако бяха беше направили... по-сериозно и да може да наложи да се върнеш без колата, па се Да. пак да ходиш. Да си вземеш самолет, да идеш и става много сложно. Колата, майстора, отваря си ти, прави си ти, сменя си ти носача, сменя си ти, примерно, дюзите, затваря и продължаваш. И друго си. Нямаме... Сега ако закъси с бензинова кола на магистралата, винаги ще зънеш тук една тубичка и ще сипеш. Като Да. ти падне батерията, Да. няма кой да ти донесе зареждачка. Идват с агрегати дизелови да ти зареждат електрическата кола. В смисъл, това е парадокса, че един с баничарка на дизел, който кара дизел в агрегат, ще дойде да ти даде ток на електрическата кола. Да. Това е парадокса в Наистина. цялата работа. Нали, ако искаш ти да си се предвижиш, реално в Германия това предлагат. Нали, идват на мобилни такива баничарки с агрегат. Данните зарежда, обаче отзад агрегата пуши нафта. Аз съм виждал, че тук има, аз бях видял едно клипче, нали, не в България. Пич си беше сложил в багажника дизелов агрегат и директно се движеше с И с кабелите. зареждачката, Да. да. Еми да, слънчеви панели, започва си горе освен и това е. Нали, но да. Не съм най-големия фен на новостите, честно казвам, предпочитам си Да, със сигурност. познатите машини и двигатели. И аз да ми идват много повече. Тези всички копчета, тези всички таблети, мен това ми убива целият Да. дизайн на колата. Просто един плеснат таблета и така. Да. От самото начало и всичко виж, робиш това- за климатик, за такова. Чистачките дори. Чистачките трябва да си ги пускаш от таблета. Говорим, нали, за тестовата, предполагам другите коли са Да. не чак толкова, но тестовата специално, каквото искаш да направиш от тази кола, трябва да го правиш от таблета. Следователно те погледът ти е долу някъде. Да, това е много гадно. Което, нали, пак... И те всички екрани, тия работи според мен разсейват много. Да. Той се е свикнал да си гледа обороти, километри, а не да му изписват всичко. Да. Та за това. Наистина не съм най-големия фен на новостите. И аз не съм най-големия фен. Да, особено на новите двигатели, дето каза. Питаш го, какъв двигател е? 0,8 500 коня. Да. Нали? Да, и те са такива. Някакви междинки, половината бензин, половината батерии, Да. не знам си какво. Чакам само да направят половин дизел, половин бензинов и батерия в едно, да направят някаква кола, вече тогава да От всичко бъде и газ да добавят и тотално Франкенщайн да стане от всякъде цялото нещо. Да сипаш от всичко, Да. което си решиш. Каквото решиш, Къде ти няма налезе? нафта ли? Ми сипи малко дизел, айде. Не ми да, едното за предния мост, другия за задния мост. Да. И така. А иначе, ти говорил ли си на колата някога правилно нещо, бе? Защо пак се щупи, бе? О, това е редовно. Това Това е... не думи, ама... Най-вече и говоря, когато не се случва някакъв ремонт и то... А, ти си така обичам, те обичам. Не, псувам я тогава по-скоро, тогава се нервирам, нали? Не искам да казвам кой казвам, но реално не са хубави неща. Като всеки нормален човек, като не му се случват нещата, нервирам се, нали? Иначе такива чак, нали, да гала, да такова, айде са стани, айде такова, не. Не си Видял казал, съм- аре, сега го взимаме това на този сетфър. Не, човек, аз даже не обичам да си правя някакви гонки и такива неща. Няма такива неща да... Да, предизвикват ли те често на гонки? О, с Еми, те БМВ-то знаят беше това. редовно. С БМВ-то беше много редовно. Даже някакви вате семки. Вика, човек, викам, аз съм ти на мощността на за едната лява гума задна. Викам, защо изобщо трябва да се пробваме, в смисъл, тя е 200 коня, ти си някаква 600-700 коня кола, с какво да правя с тебе? Няма база за сравнение. С Мерцедес, като че ли не знаят какво е, или си мисля, че 6 и тройка. И не смеят. И не смеят. Да, Виж, което това са е... комплексни, човек. Кефът се, БМВ-то, нали, сега си мисля, тук сега ще е сигурно някаква двойка дизел, тройка дизел, сега ще го разтаком. То действителност, нали, като е някакъв по-голям мотор, се вижда, чува се. Масово сме свикнали дизелчета, примерно 300 коня. Те си мислят, че веднага сега... Това Мерцедес са наистина по-така... Плашат се. Плашат се, да. Не смеят да ти застават някакви да викат тайни са. Не знаят кой е в колата, може би, макар и че се вижда. По-така, все едно като караш малко човек, малко Мерцедес и някакъв човек си вътре и си викаш, аз какъв сто. Да, От мутренските времена се е създала една така илюзия, че тия с Мерцедесите са някакви мутри, някакви такива. Да, малко по-дипломатическа кола е Да. едно. Докато видиш, примерно е 60-то, знаеш вътре... Знаеш, той е джигит. Джигит Да. някакъв тотален, че... Хулиган на път. Колеган, винаги задължително тройка дизел. Няма как да друго. Те са Да. най-големите рейсери. Да. Та за това. Те се пускат с каквото им дадеш. Всичко. Всичко. Няма лимити. Каквото може, няма значение тази кола дали ще падне на 100%.
трябва да се пуснат просто така и после да кажем, бате, то тук мапа не е окей. Аз не тръгнах както трябва. Да, припозвам и втора, тук не их да влезе, примерно, някакви такива неща. Слушал съм ги всичките, макар и да не съм участвал в гонки, съм ги слушал всичките от хора, където нали, се пускат по гонки и съм ходил с тях, нали. Присъствал си, не? Да, присъствал съм на гонки, не съм се пускал с мои коли, между приятели, така си някакъв мой приятел по пътя се засечеме. Вика, айде, примерно, дай да ги пуснем от 60 до 100 и нещо, примерно. Направим едно кратко за 100 метра, където те първо се развъртат колите и стига толкова смисъл. Значи си крастата до там, не е нужно да караш с 300. Не го разбирам това. Има си. Или там някъде не се парева баня на правата, напълни километража, ако можеш. То на тази права е доста трудно там с тия дупки, всичко няма да се ходи скоро, е доста зле. Зле, то нямаме место, където да е добре. По принцип да, ама по него има нещо. Има нещо, да. В смисъл, тия лимити не са създадени, просто е така са сложени. Има нещо, което не знам дали е такова. Скоро може и да стане, надявам се да стане. Се говори, че тук ще се прави драг писта близо до София. Дали? Да, но силно се надявам това да се случи. Да стане, го знаех. Много се надявам да стане в близко бъдеще това. Може би след 5 години. Да, инвестиция с новия асфалт и всичко ще си бъде направено нали, като хората. От до. Той е крайно цел време. драг. Да, наистина крайно време. Колко репортажа има за това, за гонки и за какво ли не. Цел драг. Те чака правят писти, човек. Преди тук обещаваха някакви политици ще правят писти, ама не ги направиха. Те всички обещават и реално и една адекватна писта нямаме. То даже и Дракон е пълна с дупки. То магистрала няма. Те са и Дракона го затвориха май. Или ще го затворят сега тук. Възможно е. За цел ремонт и уширяване на пистата, подновяване на асфалт. Така че ще останем тотално без писта. Не, то едва ли ще е за дълго, защото все пак има 2 феста, които ще бъдат там. Как така до година? Да, до година чак. Няма каране. Така ми казаха. Тотално се направи всичко, защото се отшири пистата с 100-200 метра дължина на пистата. Говориме, ще се затвори всичко. И аз не знам как се случат фестовете изобщо, но ще разбереме, предполагам. Или са на друго място. Или няма да се кара. Или няма да се кара просто. По-скоро няма, защото няма къде друго да бъдат. Да, то няма. Те магистралите са ни много заедно. Не знам какви писти имат хората. Надежди като това път няма. Да. Сега да излезеш тук има 18 дупки. О, да. Но зле са пътищата. И за тази сервизите много печелят от окачване. Нормално. Аз затова ще слапна окачването най-вероятно на Мерцедеса. Ще сложа койлове. Аз ти казах на тебе, ще махна въздушното и... Да, с това ще да питам, не те ли е страх за това въздушно? Знам, че си е сума да го смениш. Амортисьор се е разтекал. Не знам кога е станало това, но затова просто ще направя по-така стабилна инвестиция за много хубаво. Говориме топ окачване. Възможно, регулируемо да си е. То се води реално типа на койловър, но всъщност си е амортисьор с пружина. Просто мога да си регулираш. Това не е нали, типичните койлове, някакви тънки амортисьори с някаква тънка пружина. Тук ще говорим много масивно, много яко се едно като оригиналното и по-добро. Да. И ще го направя така и так му ще мога да си играя с височини, с твърдост, мекота. Цъкам я на макс просто да отиде на врътките, нали, да стане на най-меката и ще вози също така добре или ако не и по-добре даже. Да, и няма се страхуваш какво ще стане с окачването. 3000 е един амортисьор на Мерцедес. Ако искаш тесен преден лав, 6 бона, задните са по 1300. Така че не е готино. Але че Мерцедес е за хора с пари сега, в крайна сметка. Да. Затова, понеже го кара човек, който е без пари, си сложи койлове. Да, затова. Но ще стане сега тук до някой друг месец. Ще го направим най-вероятно. Твоята аудитория ще следи процес. Да. Ще се показва всичко. С Мерцедес съм решил да показвам всичко. Значи ние ще го следиме. И спасата се показва всичко и така. А освен окачване нещо, какво да го смяташ? Сега ще рециклирам фаровете с нови стъкла, вътре всичко се подмени. Отделно чакаме да ни докарат Brabus дифузьор, добавки за праговете, преден лип. Ти ще ги плащаш много повече. Да. Всекът видят Brabus. На крайници също такива Brabus. Като нали, вътре ще направя някакви неща и по интериора още да си нагласям някакви екстри. И има по принцип вариант да изпена цвета с фолио. Още се колебая. Може би ще и се порадвам така, защото ми харесва много бяло в черно.
но ще си покарам така бяло с черно със сигурност и в някакъв етап просто мога да направя нещо тотално различно като цвят. Имам, но няма да издавам още. Няма да издавам още за цвета. Това ще са ми плановете за Мерцедес. Евентуално някой ремап, малко да се пипне генерацията. Нищо вау за момента, иначе има и като вариант да се сложи и компресор. Къде ще стане 650 коня реално, така че... Това си силна заявка. Това е вече много, но по-скоро за такъв по-everyday автомобил, по-скоро не би го направил. Да. Да. Добре, ние да те питаме последно за секс в колата. Правил ли си за или против? Къде? Ако се обичат хората да правят, няма такова. Ти ме пита преди това. Викаш, аз сигурно Мерцедес такова. Реално Мерцедеса не, даже не съм сигурен коя, може би Корст. Не знам дали беше и това, може би е бил Корст, това да. Най-вероятно е бил Корстата всъщност, да. Така че, да бе, смисъл като дойде този момент, що не е, смисъл, обичате се, това е най-важното, в крайна сметка, хората се обичат. Кое е без любов? Тогава вече аз не съм фен на тия неща, аз съм малко по-от тия романтичните, къде са, нали, трябва да си има някаква връзка, не мога така от нищото, тук сега само в дълги връзки съм бил, сега съм в 6 годишна връзка, даже минаваме 6. Така че до сега само е така дълги връзки, не мога така one night stand, дето се вика, не. Трябва да си подбираш хората, където са си с тебе. Къде е по-удобно според тебе, отпред или отзад? Те това се питат хората, които не са правили. Чакай говорим за седалки, за кола, отпред, отзад. За седалки. Добре, защото дали отпред, дали отзад, аз не мога да отговоря на този въпрос. Тук може би някой момиче трябва да питаш в следващия епизод. Иначе аз не съм правил предни седалки, на задните съм правил, така че достатъчно неудобно беше и на задни седалки, така че да, но все пак била в курса. И така, не е от най-големите коли, така или иначе. Така че да. Добре, да завърших, ако искаш ти не питаш нещо нас. Ще гледаме ли нови ваши проекти скоро като коли? Нещо вие да измислите интересно, нещо смисъл. Ваши си личните автомобили. Нещо замислили сте така готино, където може да се покаже на един вид хората да видят какво карате. Да, ти знаеш, аз на тебе съм ти обещал другата кола да снимаме, но сега и аз няма да издам шега. Няма да твоя канал, да. Добре. И с тебе, ама ти дали нещо за бъдещо си планирал? За бъдеще съм планирал, има два варианта реално. Или няма да присъства повече тая кола при мене, или ще бъде вечно моя. В смисъл, или ще тръгне, или не. Да. Да, но също няма да издам каква е, за да евентуално да снимаме при тебе. Добре. Да. Някакви, да знам, по-сериозни модификации ли ще се правят на тия автомобили или по-скоро сток ще ги държите? Че ми стана любопитно. Това се е лъжи стоки, накрая никога не е сток. Не знам какво да ти кажеш. Да. Ако ти кажа, че ще е сток, ще излъжа. Това всеки си казва, нали? Ще остава сток, ще я държа, ама накрая май нищо не се получава. До месец максимум и се почва. Да, не, ако я задържа, няма как да остане сток, със сигурност. Напълно те разбира. Да. Аз не знам, освен да ви пожелавам, момчета, наистина много успех с подкаста. Мен ми беше много приятно да си говориме. Вече бая време си говориме и мога да си говоря още часове, няма да лъжа. Но като гледам всички трябва да тръгваме. Да, времето ни притиска. Бързаме, искам да ви пожелавам много готини гости да имате, много готини епизоди да се получават, аз ще ги гледам със сигурност, ще ги пускам. Дори да не ги гледам със сигурност, ще ги слушам, докато си върша някакви други неща, така че ще апелирам хората да се абонират за канала, да го подкрепят, да могат да изпъкне така след другите и наистина само готини гости да имате и да се получават много готини епизоди. Благодаря много, мерси, че дойде отново. Моля. Рекламирай си твоя канал, ние ще ставим линк в описанието и на твоя канал и твоите социални мрежи. Добре, реално моя канал е Ordinary Car Guy, OCG, като напишете ще ви излезе веднага и с OCG да напишете само ще ви излезе. Който му е интересно може да разгледа нещата, където показвам, ние имаме и с тебе
видео и с тебе ще имаме скоро. Така се е. надяваме. Така че, да, ако ви е интересно, може да гледате видеята, ако ви харесва, може да се абонирате и така. Там може да намерят и всички други социални мрежи, свързани с мене. Така че това Да, е, да. долу ще бъде сложено всичко в описанието. Линк към неговите канали, Instagram, социални мрежи, както и към нашия уебсайт AutoNeeds. И се абонирайте с камбанката за канала, за да не изпускате и втори епизод от подкаста. Задължително се абонирайте. И чао от нас тогава да им кажем на хората. Еми да. И до следващото видео. Тогава.